Господин Петричев, какво мислите като цяло за турнира Ариана Аматьорска лига? Като цяло мисля, че подобни турнири са изключително полезни за бъдещето на футбола, тъй като смятам, че държави, в които е силно развит масовия футбол, така и професионалния футбол се развива добре. Господин Младенов, изпълнителният директор на Загорко, обяви, че 16 000 души са взели участие до сега в турнирите на Ариана, която е една изключително внушителна бройка. Тук наистина говорим за сериозна масовост и аз лично няма да се очудя, ако някой от тези участници е една от бъдещите звезди на българския футбол. Точно това ще да е следващия ми въпрос. Възможно ли от тези аматьори някой ден някой от тези играчи да играе в професионален отбор? Абсолютно възможно е. Според мен това е един чудесен начин за начало на една футболна кариера, тъй като в тези турнири емоционалният заряд е доста сериозен. Участват най-вероятно добре подготвени момчета, които имат опити от детско-юношески школи на водещи отбори. Включително чухме, че и дори професионални футболисти участват, тъй че нивото не е никак ниско. Така че нищо чудно в един момент да се стигне до това участник от турнира на Ариана да заиграе професионален футбол и то на високо ниво. Вчера бихте ЦСКА с 3-0 и ви предстоят може би най-важните срещи за цялата година срещу Базел. Точно така, значи срещите срещу Базел са нашия Рубикон. Аз лично се надявам да се представиме добре, тъй като вече представяме българския футбол. Лудогорец, да, важен е, но в случая най-важното е ние да представим добре България, тъй като знаете, че от доста години вече българските отбори така са в страни от най-голямата надпревара. И аз лично силно се надявам на матча с Базел, така повечето любители на футбола в България да бъдат на стадиона, за да ни подкрепят, тъй като продължаването на Лудогорец в Шампионската лига вече е национална кауза. Дори ако това не се случи, Лудогорец наистина се представи впечатляващо, след като отрази Партизан. Ще бъде добре, тъй като ще имаме самочувствие да се представим добре в групите на Лига Европа, където участието, знаете, ни е сигурно. И аз лично мисля, че един матч с отбор като Базел така ще ни покаже къде сме в момента и най-вероятно ще ни помогне в следващите международни матчове. И за финал какво очаквате от срещата между аматьорите и вашия състав? Разбира се, очаквам Лудогорец да победи, но същевременно очаквам срещу нас да излезе един пределно мотивиран отбор и да се получи една интересна среща. И най-важното, зрителите да бъдат доволни и любителите на футбола така да се запалват все повече по тази игра.